Здравейте хора, аз съм Джони. Това е от поредицата ми Random PvP. Тук сме с... Нека пич. С манец, седи кой си. Тук сме в един премиум сервер, значи аз му дадох нали на манец там... Не. Нали му дадох един премиум... Дадох му един премиум акаунт там да цъка. И си цъкам с моя. На него му спря това. Стар... Чакай как? PvP. PvP. Как бе? What is this? Чакай. Опа. То се случва така да му спира. Kids. Чакай си. Kids. Ще стане ли? Добре, не става, ама нищо. Нищо, аз имам такова. Аз имам някакви рандом простоти там. Така ми дойде идеята рандом PvP, той сме е лефна. Да, той е лефна това. Надявам се да ви е харесал другия епизод. Като стигнем с това абоната, там ще раздам сигурно един премиум акаунт, може би. И значи това ще е днеска, ама се надявам скоро да пуснат това BG Play, да играем вътре, защото едни приятели ми пратиха, нали, там ми пратиха за анбаня, има анбан на хайпи. Защото аз бях бан IP. И само в този сервер, в смисъл, използвам хак, защото тук що влязох. Също мой съм играл тук, ама не се сещам. Нито съм снимал, нито нищо. Както видите в други епизоди, никой няма да ползвам вече хакове, защото се отказах, банват на IP и мен това ме дразни вече. Като използвам хакове и... отвори се. Гледам клиповете ми да не лагват, значи в момента снимам с 20-15 FPS. И гледам да не ми лагва и да не се спускам така, яко гледате тук направо. Новия ми скин. Надявам се да ви кефи. Мен ме радва. Имам... Дали имам нещо в Ender Chest? О, имам 5 диаманта, някаква книжка. Ще е книжката? Пасетъчето. Така, имам ядене. Кирки, лопати и някакви простоти. Да, ама пак нямам кит, бе. Имам кит. Стартер. Стартер. Охо. Така. Ето ми го скайпа, тук сега ще взема. Ето амбитава вчера му писах. Тук. Къде отиде този? Питай се са. Кой сервер? Бутър PvP. Или как беше? Същото е. Тръбе ми. Как се опазва сега? О, аз имам пари. Я да видим нещо мога ли да си взема. Това струва точно 300. Тим да видя дали му ще взема някакви теми. Лар. И това няма.
Сървъра не ми кефи уникално. Също много ми тъп. Но пък като няма на какво снимам, ще снимам така. На нещо рандом, я да видим колко време са. Аз не се чувам. Да, ти не се чуваш. Що, какво ми? Много слабо се чуваш. Видеото ли? Не бе сега. Защото говоря слабо, принципно в клипа трябва да се чувам по-силно, аз сега ще го увелича. Ама това си е халам. Ма ти пак ми се чуеш много силно с тези чогати. В кипашка аз чувам много слабо. Мисля това да е този епизод, защото няма нищо интересно в този сервер. Всъщност ще снимам и още няколко минути. За смисъл да се каже... Ще стопна за малко и ще се върна след... И това беше края на клипа, няма да снимам повече, защото... Такова. Стана ми тъпо, не си намерих сървър и това е. Чао хора.